Как се чувствам? Чувствам се много добре, зареден с енергия за, така, за дългосрочна работа през новата година. Какво да очакваме през тази нова година, най-вече от Дюшна Лески? Ще могат ли още млади таланти да пробият в първия състав? Ами надявам се, за това работиме, тъй като вие сами виждате, че факта, че сега има 13 момчета от школата с първи отбор, говори само по себе си, че Стойчо Стоев е видял качества в деца от школата и затова ги е взял на лагер с мъжки отбор. Вече отделен е въпроса кой как ще се представи и как ще се възползва от тази възможност, която му се дава. Не е ли дошло време да сложим чертата поне за известно време на чужди трансфери, на чужденци? Аз съм човек, който уважава българското и винаги в главата ми е било, че нашия отбор трябва да е изграден 2/3 от българи и 1/3 да са чужденци. Знаете, факт е, ще ви върна може би 10 години назад, когато така нашия отбор, който успя да направи проби в Европа, в Лига Европа и в Шампионска лига, беше изграден предимно от българи и 3-4 чужденци. Самият ти дойде преди много години от Видин. Как се случи твоя трансфер? Кой те забеляза и какъв беше първият ти ден тук на Герена? Ами във Видин треньор ми беше Стефан Грозданов. Голяма заслуга за моето идване в Левски е именно негова и на Павел Панов. Тъй като когато Павел Панов беше треньора в Левски, който така ме покани, аз бях още военнослужещ и така през втората година от своята служба ме прехвърлиха от поделението във Видин в Левски. Според теб, мислил ли си, че имало още нещо какво да направиш като футболист? За какво мечтаеш, освен за Бундеслигата? Ами, аз да ти кажа, така, изключително съм доволен от престола си в Бундеслигата, тъй като отидох в един отбор, който така нямаше кой знае какви амбиции, винаги е бил в златната среда и така с отбора на Мюнхен 18-60 успях да играя в квалификации за Шампионска лига, играхме в Лига Европа. И така че мачовете, които ги изиграх в Бундеслигата, така за мен са един много добър атестат за футболист, който така доста е успял. Защо сега млади футболисти, какъвто бе ти на времето, когато се наложи в национални отбори в Левски, успя да се пребориш, сега няма такива млади момчета, които да имат хъса и твоята амбиция да постигнат това? Знаете, на времето колко трудно се идваше от провинцията в София, така че аз като юноша в главата ми е било винаги да играя в Левски и може би моята амбиция, моето старание и така моето виждане за развитие на футбола минаха именно през това, през работа и единствено и само да мисля за футбол. Развлеченията бяха на второ място. За съжаление в днешната младеж мисля, че развлечения има в пъти повече от тия развлечения, които ние имахме по наше време. И предизвикателствата пред тях са много повече, отколкото ги имахме ние тогава. Освен тези развлечения, така както ги наричаме, като че ли нивото му като цяло на българските футболисти е паднало, защото преди години имахме доста играчи дори в първа Бундеслига, сега нямаме никой един Тодор Неделев, който дори не може да хване ръка в първи отбор на Майк. Защо така се получава? Ами, защото аз мисля, че крайно време всички български президенти на клубове трябва да се замислят и моя апел е към тях е да инвестират в обучение на треньорите в школите, за да може оттам да се тръгне, за да може след известно време, 4-5 години, отново да имаме момчета в Бундеслигата, в английското първенство, в Италия.
Това е начина. Инвестиция в нашите треньори, да ги обучим, защото има доста семинари, на които в Европа, на които така доста големи имена в треньорството изнасят лекции и има какво да се научи и да се вземе от тези хора. В Левски има вече още един Боримиров. Какво му казваш на него? Ами... Не му ли е трудно с това име? Да, наистина, той знае от самото начало, че ще му е трудно, винаги ще бъде сравняван с мен. Аз му казвам единствено в тренировките да е всеотдаен и когато е на терена да бъде изцяло концентриран в тренировките и да слуша указанията на треньора, при който тренира. Какви са целите на Даниел Боримиров през тази 2016 година? И личен план и професионален? Ами преди всичко искам да съм жив и здрав. Когато човек е здрав, може да се бори за останалото. Целите искам да изградя и да дам на първи отбор млади и талантливи футболисти, които така да паснат в първи отбор. Края Левски може би да стане шампион. Надявам се с новите попълнения така да по най-бързия и най-добрия начин да се впишат в първи отбор и така да имаме една успешна година, тъй като знаете, че 2009 година беше последната година, когато Левски стана шампион. Merci, merci.